Добре дошли в Средно училище Трайко Симеонов. Място, където всеки ученик има възможност да разгърне своя потенциал и да открие света на своите интереси. Вярваме, че пълноценното развитие на личността надхвърля класната стая. Затова училището ни предлага богата палитра от извънкласни дейности, които подкрепят развитието на социалните, емоционалните и двигателните умения на нашите възпитаници. Заниманията по интереси са не просто пожелателна, а задължителна част от процеса на образование, възпитание и социализация на учениците. С осъзнато решение те се реализират както с нормативно определените възможности на Наредбата за приобщаващо образование, така и по национални програми на Министерството на образованието и науката. Трета възможност е провеждането на занимания по интереси по различни проекти с външни организации и донорство, активно използвана в нашето училище. Не на последно място за подкрепа и разгръщане на личностния потенциал са заниманията по интереси в групите за целодневна организация на учебния ден, реализиращи се в Трайко Симеонов от 1 до 7 клас включително. Заниманията по интереси са също възможност за мотивация за учене и приемане на училището като желана и търсена територия. Те са незаменим инструмент за повишаване обхвата и задържането на учениците, не само от уязвими групи. Един от основните подходи за превенция на агресията и вредните навици на семейната среда. При предлагането и избор на занимания по интереси до 10 октомври на учебната година, в образователната институция се спазва принципа, определен в Наредбата за приобщаващо образование за процентното съотношение на направленията. Приоритетно – STEM и дигитална креативност, природни науки, математика и технологии. Осъществяват се групи от направление изкуство и култура, направление спорт и направление гражданско образование и добродетели. Заниманията по интереси активно подпомагат иновацията на училището в социално-емоционалното учене. В Трайко Симеонов изкуството оживява. Тук учениците могат да се потопят в магията на музиката, танца, театъра и визуалните изкуства. Дали ще свират на любими инструмент в музикалния ни клуб, ще извиват кръшни хора или ще се отдадат на модерния танц, те намират своето място на сцената. Театралните ни групи дават възможност за превъплъщение и артистично изразяване, развивайки увереността и уменията за работа в екип. А чрез фотографските и изобразителните ателиета, младите ни творци улавят света през своя поглед, развивайки въображението и креативността си. В Трайко Симеонов спортът е не само здраве, но и училище за живот. В нашите спортни клубове по баскетбол, волейбол, футбол и хандбал учениците не просто тренират. Те се учат на дисциплина, упоритост, честна игра и най-важното – на екипен дух. Всеки мач, всяка тренировка е възможност да изградят характер, да се справят с предизвикателствата и да изпитат радостта от споделената победа. Спортът ги учи да преодоляват себе си и да работят заедно за постигане на обща цел. Специално внимание отделяме на тези със специални образователни потребности, осигурявайки адаптирани занимания в изкуствата и спорта. Тези дейности са създадени, за да подпомогнат тяхното цялостно развитие, подобряват комуникацията, емоционалното изразяване и двигателните умения. Всички тези усилия и ентусиазъм кулминират в нашите училищни събития, където талантът и заедността празнуват. Независимо дали става въпрос за концерт, театрална постановка, спортен турнир или изложба на изкуство, тези моменти са свидетелство за силния дух на Трайко Симеонов. Училище, в което всеки ученик има възможност да блесне и да се почувства важен. Заниманията по интереси в Средно училище Трайко Симеонов са много повече от просто клубове. Те са платформа за личностно развитие, място за откриване на таланти, изграждане на приятелства и създаване на една по-сплотена и приобщаваща училищна общност. Защото заедно сме по-силни, заедно израстваме, заедно създаваме нашия свят.